Zdrowo! Oh shit, lag! Aaaa! Ok, a tuca pri mene e Jimmy-tu. A, tăpa ahir, tuca tăpa ahir e bilo. Și aș știu cum mă Jimmy. A, tăca? Și cum ești teleportină pri mene. Da, викате ми на рутхината. Da, ооо, никой не ми е дошъл в къщата, човек, виж. Тут няма какво мини тако. Тъпа ахир хими. Какво не мога? Тъпа ахир хими. А. Тъпа ахир хими. Чак хими. Дева, не мога, човек. Мега жалкото. Значи мога да се телепортирам при тебе, да не мога. Знаеш, кога ще отида просто някакъв недъра, човек. И? И ще телепортираш при мен. А, защо? Да ми деш, айде ми тя, аре. О, верно, бе. Аре, аре, аре. Дай ми реквест, да приема. Чакай. Ма в недъра ли си някъде? Ето няма, няма абсолютно никой. Да, в момента няма никой. Хими, дай. Чакай, секунда. Да отида на някакво. Аре. Сега. Хей. Къде си? Айме, при тебе. Е. Чай ти дам. Чай да не падам тук някъде долу. Значи... Това е за тебе, това е за тебе. Какво още имаме? Имам... Кой искаш си ги дай на теб, човек, смисъл? Не, дам ти ги на тебе, ама защото не ти ги дава. Ей, по-надалече, е, ти паса ги даваш на себе си. Застани просто е там. Тук... О, шит, нещо ме запали, човек! О, мага, някой ти почна да ти хитва, о, мага! Обиме някой, човек. Ба ти жалкия си. Ти си отида точно на спална. Виж са, аз загубих всичките айтеми заради тази шо. Просто напиши кит. Не, не мога. Кит. Кит. Ютуба. PvP, не мога. Трябва да използвам PvP. Кита, човек. Ба ти жалкия си, разбираш. Загубих си всичко важно, човек. Дори загубих сигурно и бедрока, бе. И бедрока си загубих заради тази. Какъв това е армора, бе. Браво, човек, ево. Чай. Чай да някой се навия да ни даде айтеми. Ти истински ли си ми пишат? Ай, аз съм известен човек. Аз съм по-известен от Нарутхината. Гледай се. Чай бе дали някой. О, мага има доста килове, топ убийци, 1704 кила. Аре. Чай някой няма ли да бъде мятна. А, то не беше ли пичът го убих първия клип, бе? Пичът го убих първия клип, бе. О, мага, дадат ми айте ми. О, мага, мерси, но. Си. Ай, сега ми ги дай на мен. То ми дава enchantment sharpness. А, то Мики 14-14. Мърнете, бе. Чай да се мърне тук. Но мога всички се около мен, от това. Аре. Ело, когато те събрах най-големите нодоси, човек. Е, точно както играх още в PvP-то, е то. Примерно е то Азас, той най-големия нодос в сървъра. Е то Мики 14-14, първо че е на 9, второ че е нодос. Къде си? В момента всички съм обградили ме гледа, човек. Ааа. Мятат ми някакви неща. Мерси, но си жив и здрав. Някакъв ти мята ред стал, ме. Някой ми ги краде, човек. Макарите. Къде стигахме тука, крадем редстоун, дами господа. Тази малка държавица. Най, най, да! Аааа! Ето тука, е! Ако аз снимах клип, човек, само цъкам тап, мога да издиктувам поне 10 човека от сърда, които със сигурно са много. Значи, а този, как се пише? Химия нодус. Не гледа, много съм, е. Това е, човек. Ето, хамстърът е нодос. Ти нодос на макс, разбираш. О, някой взех 6 паржоли, човек. Максимален нодос си ти. Мале, цикнал съм с скила си с мен, не можеш. Ти си нодос, бе, човек. Бро, ти имам хом, човек. Бро, ти имам хом, ми се занимава. Не, бе, не мога да се телепортна при теб. Не, това е гадното, човек. Аз ще питам после Crossfire, защо не можем. Стоянов админ ли е още, бе? Не знам, нямам никаква идея, човек. Тако. Та... IP-то ще бъде в описанието на сервера, вече доста хора гледам, че играят в сервера, като ме седат.
се радвам, ако ми, нали, дадете доста айтеми, ако не направите, ако не правите така, както някой пише направи с мен Хими преди малко в недъра. И понеже Хими прецени, че няма никой да има наспална в недъра, разбира се, ние отирахме точно там. Ще направя една лодка, човек. Всичко е заради тепа, човек. Си преместа къщата, защото тук е прекалено опасно според мен, затова ще взема всичко. И ще я преместа. Сега торчове, всичко ще вземем. Опа, не също, не знаете ли какво ще оставим стълбите. Ще заровим някъде. Стълби не ми трябва за сега. Май. Аз разглеждам спално, човек. Стълби също ще ми трябват ли? Може би ще ми трябва, така ще ги щупа тези. Съветвай се с мен. Аз стоим, човек, да ме убият. Защо? Защото имам само 4 паражоли в мен. Напиши кит PvP. Или кит спални, какво беш? Давай, дай ми ледър неща. Е нормално, аз ти ги дай, нали? Все пак ти дай някакви... Oh, shit. Все пак ти дай някакви неща, нали? Okay. Ай, отивам се бия, човек. Мята си колко много хора ми пишат, искам да отивам при тях, човек. Warp Trade. Warp Trade е било това. Ще го кара. Warp Trade. Или аз ги разкъртих, човек, смисъл. С ледър неща съм. Нека тук не може да... Паднах за 30 път сигурно, човек. Нека тук не може да косне, защото съм много дост, човек. Ама не, ето. Махитна, човек, ми взе половината кръв. А ти яко ли си, яко ли си цъкал преди? Той между другото Химито е цъкал доста тук преди много време. Е, да, но ясно, не си ти в крафтъри цъкахме тук. Е, разбираш, си му 50 човека в сервера, 45 са нодос. Само ние от Evil Crafter-ите не бяхме с нодос, човек. Заеби. И то е Стоянов, човек. Се съправиш на жалкар, смисъл, не ги банваш. Защото се е жалък, човек. Стоянов, ако гледаш този клип, човек. Стоянов, ако гледаш този клип, си най-жалкият админ, ме. Не, смисъл, той нещо няма ми кай, защото е жалък. Стоянов, ей. Не, интересно ме дали още админ, чай ми пишем в чата. Стоянов, още ли е админ? Аре. Сега, ако някой ми отговори, чайк. Ами, никой не ме отразява. Но малко че, ако искаш да отразява. Азас ми пише, май не. Леко. Тук има някакви рангове, човек. Гладиатор. Да, аз не знам за какво са ранговете. Някой ми обисли. Преторианец. Кво е това, човек? Кое? Преторианец. Да, what the fuck. What the fuck. Ето, всяка събота и неделя има евенти от 19. Ако се интересувате, искате да участвате в ивент, събота и неделя идвайте в PvP България и участвате в евент. Ако не искате, си пуснете порно с... Андрея. С Андрея. Аре, моля се. Аз знам една детна прича на нея, обаче не знам как беше името. Мога ви дам линк. Ха-ха! Някой иска линк с някаква прича на Андрея. Обиха, мале. Да пише лично съобщение. Аз, който пише съобщение, нали, такова, че иска линк, човек, 100% ще му дам, да се притеснявайте. Наистина това е много прича на Андрея и не се е бал. Така. Имаш едно порно с Риана, човек. Не, това е ташак, нали знаеш смисъл. Ако идеш някакъв супер фейк смисъл. Да. Но това е точно прича на Риана, смисъл. А между другото има с Парис Хилтън истинско нещо работа. Така ли е? Да. Чай го напиша да ви. Има и с тая кичистката чайна, знаеш ли? Чисто ще направя, да си направя малко торчо. Има ли с скалата? Едва ли, човек. Така какво ще правя, да си правя къща под водата. Под, нали знаеш под какво? Какво, какво? Нали би знаеш под какво да си направя водата? А да си направя къщата. Под какво? Под водата. Така, ендер чест. Отварям ендер честа от тук, дами господа, и засялвам саплингите. Ефи, тук искат да се телепортират при мен, човек. Много искате, момчета, сега. Много искате.
Ender chest. Окей. Така. Взимам тук всички важни неща, които ми трябва, за да си работя върху къщата. Може да ме викате Кундора. А не знам защо толкова много хейтват Кундора. Толкова много хора хейтват Кундора, че се са. Ще те пичи смисъл. Да. Аз се пише марихуана, така си снимка типове. Вече ме викате Кундора. Оп, човек, забрах да направя лодка по дяволите. Е. Той Кундора е най-голямата звезда, е, човек. И да, напишете хаштаг Кундора в коментарите, ако сте съгласни. Да гледаш, само някакво момиченце на 11 години го пише, човек. По-навътре в самия океан, човек. Е така по диагонал. Не мога никак просто да ме намери, защото не искам никой да ме намира. Искаш да се жалах само. Колко координати? Колко координати къща е това? Да, да. Късмет, човек. Те точно това ми вика Crossfire, вика. За нищо не се тъне на тиска F3, докато играеш в сървъра. Е много ясно. В първата ни къща беше на 100 000 координати. Не знам как, човек, намерих къщата. Някой пътува до нас 3 дни, че съм. А, имаш такива сноудовете, де точно за 5 минути стигнаха до там. Верно ли? Добре, как стигаш за 5 минути до там, смисъл, не го схващам. Иде на нодоса. Какво ти прави нодоса толкова? Нодоса е съвкупност от 1 милиард хакове, че смисъл. Speed hack, fly hack, такъв забиене, с един хит мой ги направиш на леш. Но бе, това е супер тъпото, човек, защото ще някой играе с такива неща. Само да стиктам поне 10 човек, които сигурно са нодоси в сървъра. Или които преди бяха със сигурност.